А ако имаш възможност ти да направиш твой филм, какъв би бил той? Ами, пак кратък, пак за хората и може би с елементи, нещо за фотография, за снимки, такива неща. Общо това са ми интересни. А какво послание би вложила в него? Ами да се замисляме повече над това, което правим и над това, което градим за себе си и за света. Какъв е твой въпрос към някой от българското кино? Към някой актьор или въобще Въобще. Ами, как се чувства, когато играе различен тип роли? Интересно ми е просто какво влагат актьорите в различните персонажи, които представят. Това ми е много интересно.